Уважаеми дами и господа, въпреки като създател на компютърни игри, въпреки че сте видели една игра от мене между другото, причините са много комплексни и много сложни за сега. Само секунда. Уважаеми дами и господа, като създател и с мое право да предпазвам, да пазя по някакъв начин моите проекти, които така не ще бъдат реализирани малко по-късно, за един човек програмист, софтуерен програмист, докато започне попълни основния си бюджет, за да може да продължи напред, така е както и шефовете, с по-големи финансови средства. Аз съм нулев шеф, не знам дали сте гледали по новините, шеф нула или нула шеф, или нулев бизнес, който не е нулев, малко по-късно може да ви докара един приличен доход. Масово много хора пишат вече книги, всякакви книги, свързано с финансови средства, дори като разговорна реч от гледна точка на какво бихте направили, така нататък. Или това, което исках да кажа, въпреки като създател и проектар на компютърни игри, колкото да е смешно, няма как човек да бъде притискан икономически, не искан, не желан, на приказки, на думи от хора, които не са в тези области, и хора, които не са в моите области, няма как да правят такъв проблем, освен да ме попитат, абе много се извинявам, как издържате по принцип мозъка си относно толкова проекти, които са ваши проекти, мои проекти, и по какъв начин ще ги направите толкова много проекти, като сте един. И отговорът ми е, или отговорът ми, след като съм заложил в това, че е нормално, примерно, няма как да се разхождам цял живот наляво, надясно и така нататък, да си губя времето. Естествено, че е нормално. Но въпрос е, вие като човек, който сте знали толкова много компютърни игри, но черно бяло сте показали, също само проектантско, даже с обяснение, с презентация, с резюме, с увод, заключение и така нататък. Какви са причините ли? Ще ви дам отговорите. От 2017 година до 2018, 2019, 2020, 2021 година, тази година, за жалост, мозъка трябва винаги да е на спокойствие, но не само за почиване, да се почуваш, да се храниш, нали, елементарните условия, но не трябва да има шум и злоупотреба с системата на убива, по този начин, както вече е коментирано, не искам да ни помня и също. Въпросът е, когато си един или няколко човека, примерно от 1 до 100, до 150 човека в София, по такава ситуация, примерно, и в статистиката в Столична община, в Народното събрание, от 1 до 100, от примерно 10 човека да сме, а и 15 човека да сме в цяла София, с такъв проблем, на всякаква възраст, примерно. От 15 човека до 150 човека, но хора с такава последователност, бих казал, това е един малък протест, принципно. Така, но в България протестите, за жалост, ги възприемат като защитиш по някакъв начин правата си, то става още по-важно. Де факто противопоказно или рикошетна вълна от два куршума, които два калашникова твърдят едно и също, но се сблъскват помежду си, както и Макаров патрон, два патрона. Представете си това нещо. Или, примерно на нечетно число, аз да твърдя едно, пък другия да го няма по принцип. Каква е причината? Сега ще кажете, че се явявам като лидер относно това, което казах. Да не влизам в подробности, винаги трябва да се на спокойствие. Не само да ти почива мозъка и на спокойствие, и да продължиш живота така или иначе, но проблема е, че дават много акъл хората и са много нагли. Бившите военни от казармите, да е по-лесно, военнослужащи, за жалост, военнослужащите нямат такъв тип навица с една с такова нещо, но в казармите, за жалост, за 6 месеца, за 9 месеца, за една година, за 2 години, и най-вече икономиката. Та въпросът ми е, покрай икономиката или това обяснение,
Защо в Народното събрание? Те плащат ли си таксата по принцип за входа? Това е много масов случай, защото когато става дума за хигиена, за приветливост, за тишина, за спокойствие, за шумометрата вълна по пътищата, за нещо, което говорихме много за проекти, много за строителство, много за тишина, много за зеленина, за изграждане на дървета, примерно за поддръжка, за чистота и така, примерно, за хигиена, за топлофикация, тя от топлофикация, служителите плащат ли с таксата, принципно? А посредническите фирми, енергийните дружества, служителите плащат ли си таксата? Ако ме попитате, добре, вие сте един. Така, ВК дружество също така, както и... Окей, аз съм един. Обаче, в отговора ми, добре, аз съм обличен по този начин. Вие като не сте обличени по този начин, трябва да ми правите мръсно по принцип. Това е едното нещо. Второто, трябва пък да имате мнение как съм обличен. Второто нещо. Трето нещо, може ли пък да ангажирате с вашето отрицателно мнение, като аз съм скучен, пък съм интелигентен, полезен, спрямо вашите семейства, защото сте поне 3-4 човека, минимум, това, което казах. А по пътя на логиката от пътната безопасност не сте ли пак по този начин? Станаха 4. А за нарушение на човешки права, принципно за всяко нещо, ви ли е скучно и натоварващо психологически? 6. Е, долу и така стана с пътната безопасност. 5. Така. А за червения кръст относно ни хубави инициативи, нещо положително, градивно. А за някакви инициативи, които много трудно се виждат вече в София, примерно, което, ако не е това, чистотата прямо в София, не вали груз по принцип. Ако отвънка сте по принцип нещо, което е еднообразно, може да противоречите, защо не вземете нещо да напишете, да променяте текстовете по начина, защо не го правите това нещо? Ей, това нещо тук примерно ми пречи. Всеки дава акъл, но усещате ли, че пречите психически на човека? А не злоупотребявате с нещо, което го е нямало тук в София. От 2019 година, последователно тук 5 години, а станаха точно 5 години, вече почти един месец, февруари месец, не би ли малко неудобно? Примерно, когато някой дете по-малко от мето, защо го напишеш в полицията, се оплаче, за какво да го се оплаквам? Не съм се оплакал по телефона, многократно. По начин, по който така се обяснявам, писмо им бите, но е също. Защо трябва да слугувам на столична община, на поредните нови служители в столична община или старите, които вече им писнало едно и също? А в Добричка община, вие плащате си хода по принцип за минимума. Оттам се въртят интриги правите една изкуствена, измислена статистика, натоварвате дружествата, губи се потока от външни посетители в държавата, разходки, туризъм, дори вътрешно щастие. Представете си вътрешно щастие на 12% всеки ден да ви отнето. От 100%. Какво ще кажеш? Не можеш да лъжи. И на Министерството на вътрешните работи, Министерството на отбраната и те имат вътрешно щастие. Спокойствие за работа. Както и в Министерството на економиката, Министерството на енергетиката също. Ами това, че така съм облечен, вие защо пък завиждате от вътрешно министерство, що съм облечен по този начин, къс връщате работа? Аз какво да направя? Вукът съм дим, кът няма място, аз и при вас да бях почнал работа във вътрешно министерство, така ще да бъл облечен. Ме да. И в Министерството на отбраната по същия начин. Какво ли? Шофьор. Шофьор, нещо, отговорник, началник. Така шах да бъда облича. И на вас ли ви преча, принцип? Не, той е психически въпрос, економически. А Министерството на транспорта е съобщенията за наследство. Ми, почнете работа, бе. Почне работа да работиш, ти гъси, кредит си купува, ако се продава, не си купува, защото досаждаш на човек. То, по принцип, аз давах поне 15 отговора. От 5 отговора, че съм един. Така. А допълнително в здравеопазването, защо са дразните, че съм обличен по този начин, пък имам много престилки в син цвят. Пресно сте завиждали в здравеопазването, в администрация, в общините и в частния сектор и в държавния сектор.
Вие усещате ли, че ще продам веднага на чужестранния съд? За това нещо. Не за финансови средства, той е политик. Но аз вътърпя, принципно, той е до преценката това нещо. Ако им го направя, аз друг ще го направя. Това нещо да се направи кариерата. Или да стане известен в медиите, в радията, в общината, в политиката. И то това е нормално това, което съм казал. И са кротните. Обаче ви няма да бъдете щастливи после. Колко примера дах тук? 20 отговора ви дах, че съм един. Мисля, аз сме 21 човек в момента. По 3 човека колко станахме? 183 човека са с този проблем. Във всеки квартал има по 183 човека, които психологически не могат да търпят. Само, че няма този проблем, който аз го имам тук, пък то е изнудване тук. Трябва да платя 20 между 10 000 и 100 000 лева ремонт. Слагам ги по 5, по 10 пъти, хайде, защото за 10 000. И те станаха 18 300 000 свидетели с моя проблем. Това е истината. За спокойствие, че аз дори да съм кандидат, да съм работещ служител в момента, то не е спокойно това нещо. То е изнудване това нещо. Де факто вие отнемате между 10 години и 25 години минимум от живота ми, от щастието ми. Независимо до кога живееш, можеш да живееш до някаква възраст, примерно над 75 години. Защо отнемате това нещо? Всеки човек иска да живее максимално дълго. А умножете по 2 пъти колко станаха? 36 600 човека в 4 района го мислят това нещо. Стоиш на община, що мълчат? А в Народното събрание, що мълчат, делено на 4, спрямо населението във всеки областен град. Вили малко неудобно статистиката, че във мачкам с отговорите? В Добричин, вили неудобно, че 18 300 човека ми е писнало ти нещо? А вили неудобно, че около повече от 35 000 варнали не могат да търпят? За същото, какво твърдя аз? А? София, колко станаха ми? 38 000 човека в цяла София от 1 200 000 то по пътя на лойката. Виж, кажете, и за тези, които им остават 5-10 години от пенсията. А като мъжим по 10, колко е? При да се пенсионират, колко станаха? 183 000 от София. За нещо подобно за спокойствие. В началото на тези 5 минути, които обяснях тук. Какво ще кажете? Тук има просто събрание хора, които се дават акъл за едно и също нещо. И лъжат, не са от списъка. Аз съм от списъка, 183 000. Вие не сте от списъка, вие лъжите през цялото време. Вие сте хората, които допълнително, вие сте от другия списък. Вие сте излишните за мен. Те дете си предават важности, дете само приказват още приказки. Не са борят, примерно, те като вие, като нямате проблем, другия списък от 450 000 софианци, принципно. Примерно. Това за 24 часа поне се явявате за една минута такъв човек, примерно. Като извадим прямо един месец, делено на 30, ви са около 10-20 хиляди човека в София, които тормозят цяла София. Сега какво ще кажа, че сте престъпници? Не. Мен какво ме интересува, какво е миналото? Какво ме интересува твоето дете, че си алчен? И си направи дете си алчен. С приятелите си алчен и приятелите си алчен. И лъжите постоянно. За 17 лека ви проблемът си плащам. 23 лека ви проблемът си плащам. 25 лека ще плащам. Какъв е проблемът? Нали аз плащам за това нещо. Какво във бърка зад моята територия? Какво във бърка? Аз засигнал съм вашите клетки. Аз са вашите клетки за... Че сме граждани в София. Били малко неудобно с тези клетки? Преди мога ви кажа другия проблем, който беше. Ви от 2017 година какво? Те и технологиите бяха развити тогава. По изкуствен начин. От Чест България, как така не мога да хванете къде е проблема? Като четниците. Ами от топливкаца, как не мога да хванете проблема къде в ВК-то? Аз няма ви пиша всяко нещо. Аз се опаквам в това нещо. И на 112 вече казвам 18 000, между 18 000 и 40 000 човек със светенето, който аз се опаквам за спокойствието. Това е. Аз съм един, примерно. Ами аз като съм повече от един, примерно. Тук всичко е нормално. Просто вие използвате един проблем, като от... Примерно,
Това, което съм казал. И така, нито компютър не ви мога да разработвам, нито на спокойствие, нито дори да съм служител в момента да работя, пак по същия начин тормозите. Ме аз не искам по този начин. Какво са подигравате? Аз винаги знам какъв начин да вам мачкам. 17 лет, винаги неудобно тук районите кметови и вашите фирми. За 17, за 23 лет, винаги неудобно. За 25 лет, за едно и те. Какво ме интересува те, тебе? Аз баща не съм станал. Аз си баща, аз съм за те, ще кажа, вас винаги неудобно, че ме занимавате с глупости. Аз представете си, че имам син тук, примерно. Какво ме интересува вашето дете, бе? И дъщеря ви, принципно. Какво ме интересува на това възраст? И двете деца, какво ви интересува, че има умъкте, така са се научили? Какво ме интересува от вашата шизофрения от интернет с от казармите, предито предавате важности? С вашето изопачително общи приказ, какви сте били там? Вие сте посмешиш се за Франция. Така е. За компютърните игри. Това е така е. Не само за компютърните игри сте посмешиш. Не може да лъжите. Кой кого лъгал? Аз имам последователност. Вас какво бърка, какви са били нарушени правата за нещо си? Какво бърка, че съм бил интелигентен, възпитан и така съм се държал малко по-сериозно? Какво съм лъгал? За кое? Кво искате повече? Вие за всяко не се заявяште. Те добриш ли ви пълната вратите интриги помежду си? От 2008 година. От 2008 година това сте вие. Вие сте това хората, които от София област, софианци повече. Население. Те 100 000 намаля, над 100 000 човека стръгнаха от София. Пълната заминаха за София, за чужбина. Ми аз се заминах в чужбина. Мен какво ме интересува, че вашите дъщери са такива егоисти, артистки и хитрушки. Кво да кажа? И синовете ви. Хитри, такива временно състояние, защото ние им отървам. Що рушите семейните огнище на хората? Що въртите интриги с семейните огнище? С семейното щастие на хората? Колко станаха тук? От 38 600 човека с семейното огнище на хората. Няма значение колко човек, дори да си един. Извън клетката където си. Примерно. Колко станаха по 4? Вие рушите над 150 хиляди човека, рушите семейните огнище тук. В София. Вие ли малко неудобно? Повече от 10% от софианци могат да търпят за това нещо, което съм казал, че съм един. Аз съм вътре в това число. Повече от 15%. Столична община, вие ли малко неудобно? Ако сложим и близките пенсионери, примерно 10, по 10, колко станаха? Около между 250 и 30 хиляди софианци могат да търпят, че аз не мога да търпя за това нещо. Какво съм казал, една такса. От 17 лет. Или рекета в София, в районните кметове, в спокойствие. Това е, че има лъжите 5 години и един месец, не има лъжите софианци, че и мене. Това е престъпност, икономически тормоз е това нещо. Какво заплащате там някакви военни генерали, психиатри или доктор? Кой ме интересува? Те другите колеги ще им се смеят за това нещо на докторите. Това е, да се погледна тяхното здраве. Какво да обяснявам? Това е частния сектор, само какво съм казал. Ами за държавния сектор, какво да кажа? Още толкова са около 300 хиляди, 350 хиляди човека. В цяла България. 50 хиляди човека не могат да търпят. Ти какво съм казал? То по пътя на логиката, това, което съм казал, те излизат около 700-800 хиляди човека с това, което аз го имам като проблем, за което съм плакал, за изнудване. 700-800 хиляди човека в цяла България не могат да търпят. От 7 милиона човека. И той са 10% от населението. Или малко неудобно, че сте нагли. Тук биха ва убили за това нещо. Знаете ли го това нещо? Биха ва убили за това нещо. Де се оплащат това, което съм казал 18 минути в полицията, като лъжите. Въртите им, викат въртите интриги с вътрешно министерство, с служителите. Или малко неудобно? Ами родителите им там, семейството им, мен какво ме интересува, жена му какво мислила, детето му какво мислило, дъщеря му помисля, че приятели неговата приятелка, където няма нищо общо и така нататък извън министерството. Че в пътта безопасност, че било неудобно за нейното и ти не е за дъщеря и така нататък. Или малко неудобно вече за разликата ми. Кой го интересува това нещо? Аз не искам да ставам по-беден заради вас. Това е между, както казах, около 150 хиляди човека в София не мога да търпя. Аз не съм се променял това число. Това са над 10% от софианци мога да търпят. Ти какво съм казал за този проблем? За таксата. Що рекетирате софианци? Чи и мене? Какво се обединяваме? Какъв е смисъл? Да имаме всеки различен статус. Проблемът е таксата.
Не се плащаме в Столична община. Кога ще се махнат тези актьори от Холивуд, българите от Столична община, са махат от там? Нема интерес от коя политическа партия сте, от Народното събрание, кога ще се махнат? Това е политика за Народното събрание. 10% от населението не мога да търпи. Че въпросът ми е към министър-председател Кирил Петров. Няма ли да престанете да турмозите? Няма ли да престанете вашите колеги да са съучастници в това нещо? Това ми е въпросът към министър-председателя на Република България. И господин Бойко Борисов, бившия. Това са двата въпроса. Няма да спрете да турмозите и със сегашния градоначалник кмета на София. И тримата, а президента, а и кандидата господин Янев. Няма да спрете 10% да турмозите на населението. Не сте президент и другия опонент, обаче при общ проблем сте заедно, който е професионализъм. Нали, другото е разликата си, разлика нормално за осъзнаване за двата лагера, нали, без разликата. Вили малко неудобно. А като замесе вече и президента, не станаха ли около 700-800 хиляди човек? И двата фланга и този, който е по средата чудовището, който ма търпи мене. А доброто чудовище и звяра, какво да кажа? Той е още по-добър. Аз съм този човек. Аз съм добрия звяр, пък четирите добри чудовища са така. Те могат да вземат и моето място, не е проблем. Щом са добри за едно общо нещо ми. То по пътя на логиката, като го казах това нещо ми, то станаха около... между 3 милиона и 4 милиона българи не могат да търпят за една такса за спокойствието. Хайде да разделим на две, станаха... 1 милион 250 хиляди до 2 милиона българи. Не мога да търпя, какво съм казал. Какво? Другите, нали, за 7 милиона населени, от 1 милион 250 хиляди до цяла България. София са около 150 хиляди човек. Минимум, да не излезе по-голямо число. А за случайно, за чистотата, какво да кажа още около 140 хиляди? Ми те излязаха около 290 хиляди. Какво ме интересува вашето дете? Принципно. Аз не съм си писал, обаждам се на 112 за една такса. Какво ме интересува? Би там районните кметови да се оправят. Аз съм казал това нещо. И за телевизорите съм казал това нещо. Копия до телекомите ми излезе надписа им. Техническа повреда, да спра да се играят за това. Да за телевизорите на това. Какво ме интересува? Кой е по-малък? Нима интересува, че кмета ти е малък, бе. Аз нямам мраза този стои дете, кмета. И кметистите заместници. Нима интересува. Софианци, спрете да въртите вашите индийски измамници. Това сте ви, мошенници всичките. Вие сте бивши военни, какво? Не може да лъжите полицията. Това е, защото сте измислени. Сега другите като по този начин ще бъдат уволнявани после. По други причини. Ще са смесили личното си мнение. Никой да не ги пита служителите на МВР, Министерството на отбраната. Както и в казарните, точно така и... ВМА болницата и докторите, личното мнение. Какво ви интересува? Вие плащате ли си таксата, принципно? Е малко неудобно. Ми компютърни игри, другото, какво ви кажа? Ай, без това нещо. Какво ме интересува? Вие сте си много, аз си давам показанията. Аз съм си дал показанията в правосъдието. За общото. Това е. Получил съм, няма отговор. Няма свидетели. Що? Защото то от общата статистика, всеки ще го отрече. Вие умрете, бе. Аз искам да живея 12%, 12 часа от 24 часа да бъда по-щастлив и по-спокоен. Заверете си инжекцията в устата си. Преглътнете групостта с спринцовките си. Това е какви групировки ми? Фирмите нямат ли? Фирми са, компании са това нещо. Престанете с вашите задръстаниците с термините по икономиката. Никой не харесва тези едни и същи, дето повтарят едно и също. Сега се въртели интриги с учебника по икономика спрямо регистрацията на бизнеса. Сега се въртели с... Ви правите ли разлика? Грамотни сте за учебника по икономика, учебника за бизнес? Малък, среден, голям бизнес. За 6-те учебника. Изобщо правите ли разлика какво е? Ви сте неграмотни по икономика. Това е. Неграмотни сте. Къде сте неграмотни, ще ви се смеят.